Здравейте, скъпи зрители! Вие сте с предаването «Говорим с професор Мермерски» по Code Health TV. Темата на днешното предаване е пчелите в световен мащаб, а експертите, които имам честа да ни гостуват днес по темата, са Сергей Петров, той е основател на Осинови кошер организацията, и също така госпожа Сийка Пеева, директор на, и експерт всъщност, по-скоро експерт, в отдел животновътство към Министерство на земеделието и храните. Добре сте дошли. И направо започвам с един доста негативен въпрос, но после мисля, че ще тръгна в позитивна посока. Защо пчелите в световен мащаб намаляват? С кой от вас ще започнем? Аз мога да изразя мнението си. Пчелите в световен мащаб намаляват. В момента вече задържат своите позиции, но те са действително недостатъчни, за да посрещнат нуждите от опрашване, които аграрната икономика има. Защо намаляват? По принцип причината всъщност се крие в това, че те са малко сложени в страни, понеже предлагат екосистемната си услуга на опрашване безплатно. Обикновено, когато някой предлага нещо безплатно... Два неща, извинявам се, само задръжте мисълта в момента. Казвате, издържат или задържат позициите си. Да. И другото, безплатно, къде да отвориме банкови сметки, за да им платим? Ами в щатите вече са започнали да отварят тези банкови сметки. Всъщност това, което правим, и причината пчелите да са в дисбаланс, е, че ние не гледаме на нещата достатъчно широко обхватно. Когато развиваме една система, забравяме за друга. И в частност, когато развиваме монокултури, най-хубавия пример е от щатите. Когато засадим бадеми в едно огромно поле, няколко десетки хектара, не може да очакваме там да има пчели, тъй като тези бадеми цъфтят за две седмици и след това всъщност за пчелите това се превръща в пустиня, нещо, което не им предлага нектар. А пчелите имат нужда от разнообразна паша. Това е нашия човешки проблем. Изградили сме аграрната икономика без мисълта за това кой ще опрашва, а пчелите в действителност са най-ефективният опрашител и съответно от тях зависи до най-голяма степен предлагането на тази услуга. Да, каквито и да. Добре, а вие казахте, само когато се отглежда само един тип култура в определена област, ами когато имаме монофлорен и полифлорен мед, как получаваме монофлорния мед, без да убиеме от глад пчелите? Не, това е малко по-различно. Монофлорен мед значи, че, например, пчелите са опрашвали слънчогледа в продължение на две седмици, тъй като той е най-активният така източник на паша за пчелите на нектар, те просто събират най-много от него. В резултат получаваме мед, който е в, да кажем, 70-80-90% слънчогледов и съответно ние го наричаме монофлорен. По правило, монофлорен е обикновено над 40% от състава да е от само една култура. А, значи 40% е достатъчно, за да го наречем монофлорен, защото никога ние не може да ги, като овцете, да ги водиме къде да пасат. Можем, вече съществуват подобни технологии и ние работим на такива. Тук искам да включа и нашата гостенка. Какви програми, е включва в общи линии работата на Министерство на земеделието в областта на отглеждането на пчелите? Или какви мерки се взимат спрямо идентифицирани проблеми? Министерството на земеделието и храните оказва финансова помощ за земеделските стопани, които отглеждат пчелни семейства. Такава помощ е оказвана още от, например, от 2008 до 2022 година се прилагаха 3-годишни национални програми по пчеларство, финансирани от Европейския фонд за гарантиране на земеделието и националния бюджет в съотношение 50-50 средствата, нали, които се предоставят, бяха в такова съотношение. А от 2023 година всъщност мерките и дейностите от пчеларската програма са интегрирани в общия стратегически план за развитие на земеделието и селските райони на Република България, като само за секторните интервенции, които са 9 на брой, подкрепата е в размер на малко над 10 милиона, от които 40% са от Европейския фонд за гарантиране на земеделието и 60% от националния бюджет.
Thank you.